А в другия полуфинал от турнира Сезам Купа на България Лудогорец посреща Левски тази вечер в Разград от 19 часа. Двобоят ще бъде излъчен по Диема Спорта. Студийната програма започва 17.30. Общо три пъти в историята турнирът за Купата на България е противопоставил Лудогорец и Левски, като сините са елиминирали разградчани във всеки един от тези сблъсъци. Последният двубой между двата тима в тази надпревара бе през март 2020, а Левски се класира за полуфиналите след изпълнение на ДУСПИ на стадион Георгия Спарухов. Нашата публика очаква от отбора една наистина сериозна динамична игра с една сериозна битка да дадем. Трябва да играем на максимум, да излезем и да покажем играта и стила на Левски, който подобава на Левски. От началото на сезона в FBET Лига Лудогорец постигна две победи над Левски, като шампионите се превърнаха в първи отбор в историята с 7 поредни успеха над сините за първенството. В тези срещи отборите дават най-доброто от себе си, за да продължат напред. Ще бъдем готови за всичко. Знаем, че те ще ни пресират. Ще ги анализираме. Ще видим какъв подход да предприемем към тази среща. Реваншът е следващия петък на стадион Георгия Спарухов.